Вие гледате това шоу с любезното съдействие на Best Foods. Качество и вкус. Кони Селект Фрухт. Ресторант Гамбринус. Спомен от стара София. Бристот. Истинското италианско кафе. Бакалия. Вкус от сърцето на Гърция. Golden Fire. Подарете си топлина. Да, скоро над Испания се изсипа дъжд от небесни тела, драги ми зрителю. Трябва да ви кажа, че поради бързото въртене на земното кълбо, част от тези тела паднаха и над нашата свидна, малка, но скъпа родина България. Казват, нова година, нов късмет. А не е ли късмет да ти падне небесно тяло в собствения двор? Късмет е. А такива като мен имат сложната задача да го открият и естествено да разберат какво да правят с него. Така че случката днешната скрита камера шпионката на Токо е ясна, остава да разберем дали ще ни повярват случайно подбраните от нас хора. Нека ви запознаем с част от арсенала, с който разполагам, който така да се каже реквизит в тази скрита камера, и без този реквизит нищо нямаше да се случи. Разполагаме с DP-12 комплект, маска за Сатурн, LZO, P3, пръскала, щипци и така нататък. Искам да благодаря от цялото си същество на Държавна агенция гражданска защита, сектор Централен лабораторен комплекс, защото без тяхна помощ, повярвайте, нищо нямаше да се случи. Ето, нека да ви покажа и тази карта. Тя пък ще ми играе специалната сателитна снимка, с която сме се добрали до мястото на случката. Елате, елате. Ето да фанем, че... Документирайте, Баев! Значи да ви покажа... сателитната снимка. Това е картата. Значи... това е с кръщето. Виждате го тук. С кръщето е вашия дом. И ние трябва с вас сега да направим един кръг с апаратурата. Ако изсвири уреда, означава, че трябва да копнем, да видим дали евентуално е тук. По принцип падат метеорити, знаете. Вие тук усещали ли сте нещо да разтриса така, нещо да светва през нощта? Да светва ли? Да пресветва. Аз съм виждал много пъти да пресветва. Не. Говорим в близост тук така, във вашия район, да пресветне, да ви разтресе нещо, не, така не, да не, гръмне. Не, моля ви се, нека да спазваме правилата, аз ще го слушам. Правилата е много. Няма проблем. Малко голяма. Няма проблем. За всеки случай. Е така. Аз ще го намеря. Наместете си го. Значи, насочете го към земята. Аз насочвам така, този уред. Значи, така ли правим? Моля? Така ли така? Точно така. И правим сега един кръг с вас. Баев, документирайте. Въпросът е дали ще имаме индикация. Дръжте. По-бавно го движете. Да, бихте ли копнали тук? Хубаво. Какво има? Нещо камък, да не ударим на камък. Да, дайте, рубете. Още. Давайте. Момент, само да... Майко! Моля? Дайте ми щипците. Да, ясно. Благодаря ви. Така. Здравейте. Ето за това говорим. Нека да влезем на топло. Ще направите ли по един чай? Документирахте ли? Дайте да погледнем. Ето. Това е. Вижте, ние сме от МСАТ, Military Satellite. Да, да. И искам да ви покажа, на тази снимка се вижда вашия дом. Искаме да видим в двора ви това, което е паднало отгоре. Много ви моля. Какво ще падне, каквото да падне? Казвам се Трендафил. Желева. Госпожа Желева, да. Приятно ми, господине. Трендафилов от Military Sat.
Сега искам да ви покажа за какво става дума. Значи, ето, погледнете. Елате да видите, господин. Елате насам. Това е сателитната снимка. Ето тук, дръжте да видите. Елате. Този кръст тук, това е вашия дом. Идваме тук, защото във вашия двор, ето тук, това е улиците, знаете, че от небето така или иначе падат разни метеори, метеорити и така нататък. Съвсем скоро тук е паднало нещо и аз сега трябва да разбера дали е тук. Документираме всичко това, защото са много ценни материалите. Ще ви помоля да ми асистирате, защото сам не мога да се справя, а това всичко е много скъпа техника. Знаете ли какво е това да ви падне метеор в двора? Това е безценно. Да пристъпим към действие. Момент. Дайте напред. Тук е. Това е периметъра. Маската, моля ви се, нека да е всичко по правилата. Защото шефовете като гледат, после като кажат, че не сме спазили правилата, не сложете си маската, моля ви се. Дайте се ръцете, моля. Вие пипахте ли го? Това не е желязо. Хубаво ги, двете ръце. Дайте, моля. Вие пипахте ли го? Не. Ма хубаво се. Е, само може да го пипате вече. Не е желязо. Това не е желязо. Значи вътре има много елементи. Като почнете от злато, което е доста, и стигнете до... Ето виждате ли за какво говорим. Че не. Това вечер видях, той към селото, плаща звезда и викам, ба си майка, викам, ако падне някъде, който някакъв път и какво се чуи. Да, обаче не се чу нищо. Просто до последно светиш и го загубих погледа, докато светиш и падаш. Но не съм предполагал, че това нещо може да падне в двора и така. Оставете го в... По-добре да го пипаме така. Да не кажа чеховете после, не е желязо. Защо не е желязо, господине? Това е... Малкия къс. Това е малкия къс. Надолу е големия къс. Надолу горе. След като отгоре е малкия къс, надолу е големия къс. Значи, искам да ви кажа, вие за тунгуския метеорит чували ли сте? Не. Ми как се чувате, като ни ви е работата? Това е космически елемент, който се отделя от звезда, планета, комета, и така нататък. Така или иначе, вие, кой е собственик на този двор? Аз съм собственик. Така, не искам да ви казвам за пари става дума, но то не е собственост нито на България, то не е собственост нито на някоя друга страна, то си е собственост на космическата фирма, все пак. Но се свържа с шефа. Чуваме ли се? Да, чувам ви. Ами, ние сме в момента вече в, на местото. Позизимот. Ало. Засякохте ли индикация? Засякохме. Открихме отломката и надолу се пада по-големият предмет. Внимавайте, че както знаете, материалите са много ценни и скъпи. Разбирам, господин председател, важното е, че трябва да пристъпим към следващите действия. Ало. Държавна собственост и е много ценно. Няма проблем, разбира се. Добре се справяте. Благодаря ви. Разчитаме на екип като вашия. И аз ви благодаря, крайна връзка. Много ви моля. Купайте тук. Ето тук. Тука купайте. Тука точно. Черве има. Ето. Което нещо сега тук. Сега това нещо, господине, знаете ли какво е? Не знам каквото нещо. Може ли, госпожо, дайте ми куфърчето! Куфърчето, оставете го, пуснете го, не го пипайте с ръце! Пуснете го, моля! Пуснете го! Това е метеорит!
Вие знаете ли какво е метеорит? Вие знаете ли колко е ценно това? Като сме в близост, трябва да вземем и предпазните мерки все пак. Можем ли да го сложим? Защото може да е радиоактивно. Добре де, как така да не сте усетили? Вие не може да не сте усетили това, като ви е паднало във двора. Не може да не ви е про... Не може да не ви е проблеснало нещо така пред очите. Ние сме с гората ходиме пасе селски добитък. Пасете? Да, и аз с него и може през дена, може едно. Ами вие докато сте пасли... И то ще е тукнало. Това е такъв елемент. Ето го. Това струва поне 5000 евро. По-надолу. Е онова. Гърне. Не гърне, госпожо. По-голямото, защото първо пада по-голямото, а това е по-малкото. Разбирате ли ми за какво говорим? Да, да. Ще направим ли по един чай? Ще направим ли по един чай да ви обясня сега какво правиме и какво прави държавата за вас? Баев, заснехте ли това нещо? Трябва да се свържи с шефа. Сега, само за да го пребереме. Е така да клепне вътре в кисика. Къде се разбра, че тук е паднало това нещо? Ами аз, госпожо, ви показах сателитната снимка. Нали знаете, вие сателит имате ли? Не. Кабелно прикарахме, да. Това не можем да го оценим, защото вътре има такива материали, които не са със земен произход. Какво му викаш вътре? Ами те първо ще се изследва, но със сигурност това, което показва този индикационен уред, злато има със сигурност платина, урани и плутони и естествено елементи, които не са от земен произход. Ние трябва да знаем все пак вие каква сума ще искате от държавата, за да предадем ние съответно на... Значи, първо искам да ви кажа честито. Честито, господин. Крумов. Господин Крумов, честито. Госпожа Крумова. Честито. Честито, че ви е паднало във вашия двор точно. Ето на господина. Да. На здраве. Честито и вие като техен роднина. Честито. Сега, Military Satellit се казва организацията. Military Satellit, това означава, знаете, военна сателитна станция, която всъщност е българската НАСА, така да кажа. Американците си имат НАСА, ние си имаме Military Satellit. Сте нареченото МСАТ. Сега, значи, това, така или иначе, тази, как да я нарека, творба на космоса, всъщност аз съм завеждащ служба космопат от падащи предмети от космоса. В смисъл, падащито не е предмет, това е, не мога да се... Пак е предмет. Той е предмет на български, т.е. на землянски, нали, но това не е предмет. Това е научно казано, това е метеоритен сталагмот. Значи, все пак вие си помислете, защото трябва така или иначе държавата да се отчете по някакъв начин към вас. Господин Иванов. Иван, т.е. Иван Крумов. Банка. Предложите, оставам те, ще ми кажеш. Сега това... А цената на това нещо? Да. По принцип, те върват на кило... Вижте сега, това тук не е и на кило, това не е и на карат, това не е... Това е на изминат път от дадената звезда, а това със сигурност е не по-малко от не знам колко хиляди светлинни години. Тук се пак не сещате. И ако... Вие как не сте го усетили? Вие казахте, че нещо сте усетили. Аз давно А вие сте били на язовира, когато е паднало всъщност това тук. Аз видях как пада към селото, обаче още не подпочваме да падне. Аз редовно за... Във вашия двор. Там е пълно за спадащи звезди. Но това беше толкова ярко, като фойерверка. Ето това. Е за това говорим. Сега не знам дали е това. Няма друго кое да е. Като фойерверка и хвърчеше просто и... До последно го загубих, за да бъдете как пада към село. Нямаше ли някакви такива проблеми с къщата ви, тук някакви изгаряния, обгаряния, такива неща? Не сте забелязали? Не. Ласката? Ласката тук ли беше? Тук беше. Добре, ласката можеш ли да запали после? Веднага запали на другия ден ласката или ремонтирахте? Ремонти големите. Еми, ето, оставете. Колко ще искате? Не знам, предвижите. Вижте сега, това не е битака. Не е битака, аз разбирам. Точно за казвате една твърда сума. Не разбирам, ти знаеш и... Вижте сега, ние говорим за хиляди. Да не кажа милион. Не за хиляди. Аз ви говоря, че това е метеорит, който е научна стойност, има научна стойност, има много голяма цифрова стойност съответно. Говорим за много пари, нали? Сега. Във вас е топката. Вие го държите във вашия двор. Аз го намерих. Естествено, аз го намерих, но вие го държите. И дай да го заснеме поне честито. Честито. Послужете си маската, господине. За все пак да си взема аз мерките, защото говорим за нещо адски ценно. Много голям студ. Това веднага ви няма проблеми в къщата. Това е като светена вода. Ама не е баш точно същото, защото това е
Сега да го поизмием малко. Имате ли мивка? Ей, как е летяло на батю душицата това? Това е летяло, знаете ли откъде идва, господине? Само за да може да го пипнете, понеже може да е радиоактивно, но сега вече няма да е. Мери, ах. Еде. Край. Готово. Ето това е. Разгледайте го. О, да разгледам, ами да имам някаква печалба, да разгледам. Аз ще ви обясня, за това говориме. Само златото вътре, госпожо, знаете ли колко е? Това е нещо... Нещо не се замогли да учите. Ами, не дайте, чакайте. Не. Махнете ги те очила. Ето и на вас да го разгледате. Чак ми скъса ръкавицата. Значи... Ето тук го поставете. Поставете. Да не сега е, па. Не сега ще дни, толкова сме копали, аз обръщах. Сега искам да ви кажа само това, цената му. Аз и апаратурата я оценяме на 5000 евро. Това са 10 000 лева български. Разбирате ли ме за какво говоря? И това е малкото. А вътре, по-надолу, е голямото. Сещате ли си за какво говорим? Аз трябва да се чуя с шефа. Ало? Да, чувам ви. Шефе, въпросът е в следното. Ние сме всъщност на точката на пресичане. По азимут ли се движите? По зизимут се движиме. Засякохте ли индикация? Засякохме индикация, която установихме дори ето тук. Открихте ли отломките? Отломките открихте ли ги? Открихме отломките и сме в къщата на господин... Как се казва? На Иван и на госпожа Радка. Отломките са тук! Внимавайте се, както знаете, материалите са много, много ценни и скъпи. Разбира се, че внимаваме. Разбира се, господин Звездев. Не забравяйте, че всичко е държавна собственост и е много, много ценно. Благодаря ви, момчета, добре се справяте. Благодаря ви, разчитаме на екип като вашия. Благодаря ви аз, господин Звездев. Сега, вие като притежатели на двора, все пак... Ще разрешите ли на държавата да изкопае голямата отломка? Мисля, че... Искам да кажа, че вие може от тук насетне да забогатеете много. Тук близко е слънчев бряг, може да си направите хотел. Ще го вземе държавата, ако да ни даде на самата, просто че сега с държавата, ако вземе да копае и дали така, аз мога ли... Така, вашето мнение? Значи, чакайте, нека един по един да говорим, да. Кажете вашето мнение. Не, служете си, да. Един, който кажете, няма да. Да, ма все пак то двора си е ваш, нали? Да. Това всъщност е паднало отгоре. Ние сме от агенцията Космопад. Нали сещате? Демек, падане от космоса. Да. На Military Sat, т.е. на сателитните на военните. Дарт Вейдер на йога. Думаше. Здравейте, скъпи приятели, аз съм Жоро Низанов и съм гост на предаването Шпионката на Коко, мой приятел. Искам да ви разкажа нещо, за което много съжалявам, че нямаше скрита камера в този момент. Всъщност целият ми живот е един огромен етюд за скрита камера, но това няма никакво значение, защото аз ще ви разкажа един случай от моето студентство. Беше някъде около 2001 година. Отивам аз да си подпечатам семестъра на студентската книжка в ВИТИС и попадам на нашата мила секретарка Рачето Цонкова, която ми подпечатва естествено студентската книжка, след което ми каза: абе, аз да погледна какви оценки имаш. Погледна, прежълтя и ми показа студентската ми книжка и каза: какво е това? И вътре гледам аз оценка: пиене и пеене, отличен 6. 31 декември 2000 година. То подпис ми е малко познат. Какво да видим на подписа? Пише Август Попов. Професор Август Попов. Естествено, празнували сме нова година и батко Август е решил да ми пише оценка по пиене и пеене, и то отлична оценка. Ако имаш скрита камера, щяхте се да пикаете от смях в този момент, защото госпожа Цонкова ми каза: извинявайте, господин Незамов, обаче това е фалшификация на официален документ,
на Национална академия за театрално и филмово изкуство. Това е фалшификация. Но така се остана, аз си го пазя като реликва и съм единственият студент, който е завършил ВИТИС, който има оценка по пиене и пеене и то отлично. Ей, тогава да имаше една скрита камера, щяхте да се забавлявате до сутринта, но както казва бате Коко, останете си с усмивка, толкова от мен, благодаря ви. Представяме ви новият салон на емблематичният ресторант Гамбринус. Тук отново ще се докоснете до неповторимия чар и атмосфера на Стара София. Една легенда се завръща. Възроденият Гамбринус, любимият ресторант на софиянци от 60-70-те години и до днес. Всяка вечер музика на живо с оркестър Гамбринус. Ресторант Гамбринус. Спомен от Стара София. Къде пристигаш, въстъче? От Бестфудс. Добре дошло в България. Най-добрите въстъци пристигат от Бестфудс. С въстъците на Бест всичко е на 6. А сега и новите закачки. От Бестфудс качество и вкус. Кони Селект Фрухт внася над 100 вида плодове, зеленчуци, цитруси и екзотични плодове, винаги пресни, с доказано качество и на добра цена. Кони Селект Фрухт доставя безплатно своите стоки до клиента. Търсете плодовете на Кони в големите хипермаркети и в магазина до вас. Кони, никой не може да я догони. Бакалия е един приятен гурме магазин, който предлага автентични и традиционни гръцки продукти с доказано качество. Тук ще намерите богата гама от деликатеси, напитки, подправки и маслини. Можете да пазарувате както на дребно, така и на едро на много конкурентни цени. Посетете го! Магазин за гръцки деликатеси Бакалия. Вкус от сърцето на Гърция. Почувствайте аромата на истинското италианско кафе Бристот с традиция от 1919 година. Бристот. Вековните тайни умения на майсторски смески и мистерии на великото италианско еспресо. Бристот. Il vero espresso eccellente. Представяме ви интелигентните системи за отопление Golden Fire, продукт на Марели. Лидер в отоплението на пелети с изцяло автоматизиран горивен процес и управление чрез интернет или мобилен телефон, както и с автоматично механично самопочистване. Golden Fire. 100% произведени в България. Golden Fire. Подарете си топлина. Казвам се Росица Киракова. Това до мен е моят син Станислав Илиев, който е на 19 години и е студент в Техническия университет. Но за съжаление, неговият един единствен бъбрек спря да функционира и през март тази година от тогава детето е на хемодиализа. Налага се да му направим спешна трансплантация в чужбина, която ще струва 35 000 долара.
но за съжаление, ние сме само двамата сами и моите възможности не са толкова големи. Затова се обръщам към вас. Моля ви, помогнете. Кой с каквото може. Изпратете дарителски SMS с текст на латиница DMS Станислав на номер 17777 за абонати на Теленор, Viva.com и MTEL. Аз не съм държавата. Кажи ми, Ванка, така, аз трябва да предам Ванка колко всъщност вие ще искате. Еми, 100 000 евро, 200 000 евро, 300 000 евро, в левове ли да е как? Край на краищата аз трябва да предам сумата, за да съгласи ръководството. Добре, па, кажи ми ти според тебе, каква сума съгласи на ръководството? Чакай сега. Говорим за това. Вие гледахте това шоу с любезното съдействие на Best Foods. Качество и вкус. Кони Селект Фрухт. Ресторант Гамбринус. Спомен от стара София. Бристот. Истинското италианско кафе. Бакалия. Вкус от сърцето на Гърция. Golden Fire. Подарете си топлина.